Здравейте! В този урок ще ви покажа как можете да разберете на някой IP-то по скайпа. Тук отдолу може да видите моя скайп и да ми пишете при някакви проблеми, ако искате да ви помогна с нещо. Значи, първо, пратете нещо на избрания потребител. Аз ще му пратя емотиконка. Желателно е да е емотиконка. Ето. Сега влизаме тук. Това е изпълнение, ако ви е на български, пишем СМД. Отваряме го, аз ще го направя на по-голям така, и пишете netstat разстояние-b разстояние-n. И тук ви изписва на всички IP-та, на всички програми, какво сте правили и такива глупости. Ето къде пише skype.exe и отгоре това е вашето локално IP, а това е неговото. Ето това е неговото IP. И вече може да си го използвате за различни работи. Мерси за гледането. Чао!